Високите сметки за ток вдигнаха цялата българска нация на протести. След дългото мълчание народът поиска да бъде чут и излезе на улиците. За България! Свобода или смърт! Ще продължи ли всеки ден така? Да! Всеки ден ще е така! До победата! Борбата си за справедливост всеки намери различен повод и израз на своето недоволство. Какво символизира братвото? Символизира гласа на народа. Общо взето и силата на народа. Премахване на монополите и да изгоним EVN веднъж за винаги. Енергопро! Отивай си с добро! Енергопро! Отивай си с добро! Обяви гладна стачка, защото трябва да се ускорят нещата. Ние сме силни като пенсионери, нас не ползват по време на избори, а сега майката с извинение в кофти материал не наричат вашите управници. Вярвам в Бойко Борисов. Той е асъл мъж на България. Принудени от безпаричието на ходчеви граждани, намериха начин да препечелят някой лев. Всички парламентарни партии, които днеска цял ден аз слушам да говорят на нашия гръб, БСП, ГЕРБ, ДПС, Куневци, Атаки, ВМРО-та! Ще се подведем ли под партийни манипулации? Не! Някои дори се опитаха да боядисят народния гняв в цвета на собствената си партия. Моля ви, махнете партийните символи! Искаме съд за виновните! Има нареждане от София! Чуйте внимателно! Има нареждане от София! Браво! Чухте ли? Има нареждане от Атака! Партийните символи извън протеста, ако обичате. Или ги свалете и се протестирайте като граждани. Един народ не му откъмче. Браво! Аз съм Курчик! Браво! Долу системата! Долу системата! Долу системата! Партиите вън! Партиите вън! Партиите вън! Прикрити структури се опитаха с груби действия да заглушат гласа народен. Удариха го и избегаха! Скъсаха плаката! Скъсаха го, нали? И избегаха! Удари фотография, Олен! Ей, ме там за това! Аре, отреагират, човек е с битност! Човек е с битност! Ами там върви, Олен, ти го хваличи! Долу тим! Долу тим! Долу тим! Нацията, разделена на различни социални групи и политически пристрастия, се обедини около родолюбието и желанието си за по-добър живот. Нищо не може да спре гласа на народа да ехти от площадите и улиците. Дано на изборите на 12 май със своя глас да намерим най-после път към един нормален живот.